Здрасти. Здрасти. Според тебе, кой ще победи на кандидатска борба, Бойко Борисов или Чак Норис? Чак Норис кой? Що? Еми, защото Чак Норис мога да победи всеки. Ако играят кандидатска борба, двамата, кой ще бие? Еми, Чак Норис. И футбол. Също аз не питах. На футбол кой ще победи? Ами, Бойко Борисов. Бойко Борисов. Защо? Да. Еми, защото е добър футболист. Да, те сега ще... Най-добрия в България, бих казал. Добре, благодаря ти. Как твоето име? Ивайло Лалов. Мерси.